Здравейте! Представям ви едно бижу в Балчик с дафиново листче в двора. Лаврово дърво. Много приятно дворче. 432 квадратни метра на пъпа на града, на 200-300 метра от плажа, съвсем близо до двореца, на ъгъла на улица Приморска и улица Възкресие Деветакова. Имаме къщичка с площ по документи от 81 квадратни метра, която представлява стара и нова част. Има лятна кухня, хубаво голямо дворче от долната страна от към улицата. Тук имаме дневен тракт. Доста широко помещение. И две спални. Викаме им летните стаи. Били са давани под наем. Отдолу имаме още една стая. Суха. Без миризми. Това е помещението. Виждате това прозорче, от другата страна маза, която също е суха. И е пълна догоре с ценности. Там само на снимки ще покажа, няма да влизаме. От тук има вход към старата част, която е реновирана. Който вход може би трябваше да е на тази стена, за да излезе в коридорчето. Голяма спалня. Сменени дограми, отремонтирана. Баня и тоалет. И ето за това коридорче да говоря, тази верандичка. И излизаме пак тук. Чудесен имот на пъпа на Балчик. Благодаря ви.